Добре дошли в нашата къща в Ривър Парк, нека да ви я покажа. В антрето имаме тоалетна за гости, както и гардероб, в който слагаме нашите обувки и дрехи. Любимата част от нашата къща е всекидневната. Тук на дивана прекарваме най-хубавото време заедно с жена ми, с двете ми деца и се забавляваме, като гледаме телевизия и играем игри. В тази част сме разположили камина, която е газова и дава изключително уют през зимните месеци. Къщата е с подово отопление и по този начин сме решили максималния комфорт също в студените дни. Това е къта за хранене, където се срещаме с приятели и посрещаме нашите близки. Кухнята е решена с двоен хладилник, с фурна. Интересното в кухнята са механизмите, на които сме заложили, изключително функционални, както и че кухненският плод е с вграден абсорбатор.